Добре си се разбързала, Флора. Айси, как можа? Я стига, Блум. Знаеш, че обичам коравосърдечни момчета. Всъщност, всички вие имате нужда от малко замръзване. Завийте се хубаво, очаква ви доста студеничка нощ. Момичета, време е за действие! Дафни, нимфа на Сиреникс. Уинкс магия! Блумикс! Блум, фея на драконовия пламък! Муза, фея на музиката! Техна, фея на технологиите. Флора, фея на природата. Аиша, фея на приливите. Стела, фея на яркото слънце.